наричане, сън, синева, сияние, спомняне, блясък и озарение в сърцата, в очите, в душите. Приютили Бог в себе си, винаги сме у дома си. Лелеяна любов, която не спира да извира. Непресъхващ извор на божествена енергия. Отворени приемаме, изпълваме се и насищаме с благодат и изобилие, светлина и топлина. Нежно и леко Бог и ние се сливаме. Красиво единение, творящо вечните, непреходни неща. В покой и блаженство отдаваш се изцяло, издигаш се високо, откъдето гледаш с очите на Бог. Проникнат си, разбираш и обичаш, както слънцето, земята и небето. Безусловно, свято и мъдро. Благото на всички е пътеводна звезда, грее като фар в нощта над света. Мир и доброта да бъде сега.